Здравейте! Преди да сме започнали с играта, искам да ви кажа, че все още не ми се снима на Sims, затова сега снимаме на интерактивната игра на Disney Channel Кой е? Супер! Сега пускам играта. Здравейте! Добре дошли в интерактивната игра на Disney Channel Кой е? Където можете да разберете на коя от тези героини на Disney приличате. Няма да говоря докато съм да махна тази реклама. Няма да говоря докато тя говори. Райли, Майя, Джеси, Мади, Лив или Али. Натиснете отговора, който най-много отговаря на характера ви и ще разберете. Не забравяйте, че ако сте на мобилно устройство, няма да бъде толкова забавно. Трябва да играете на десктоп или на лаптоп. И така, да започваме. Ето го и първият въпрос. Така, почваме. Имате малко свободно време. Как ще го прекарате? Ще играете баскетбол на игрището или ще търсите идеалните обувки и аксесуари за новата си роля? Спорт. Невъзможно е да играя баскетбол. О, имате проблем? Трябва да сте на тренировка с мажоретките, но не сте си актуализирали профила от цяла вечност. Кое ще ми липсвате папарати? Разбира се, че профила. През вратата ще стана най-обикновено 15-годишно момиче. Приключих последния сезон на фантастихитовото си шоу. Изпейте го! Толкова е страхотно, че изведнъж децата започват да пеят без причина. Коя е идеалната среща за вас? Романтична разходка или гледане на филм? Филм. Здравейте, деца! Дано не прекъсвам нищо. Нося бисквити и всеки да си държи ръцете прибрани. Понякога приятелките се карат. Никой не е идеален, нали? Как се извинявате на приятелка, с която сте си сърдити? Правите голям жест или показвате обичта си? Показваме обичта си. Гледана съм от Топанга и Кори Матиус. Те са луди. Те биха минали през ада за приятелите си и за семейството си. Наследил съм това от тях. Имам талант. Какво ще кажеш за това? Не можеш да оправиш това, Райли. Да, мога. Тъжно ви е. Попаднали сте в трудно положение и имате нужда от сериозен съвет. От родителите си или от приятелите си ще потърсите помощ. От родителите си. Вие приличате най-много на Райли. Все още се опитвате да разберете този свят, но имате приятели и семейство, които да ви подкрепят. Хайде да се снимаме. Защо? Ами добре, хора. Това беше. Чао от мен за сега и до скоро.